Е, да използваме присъствието ти тук да, да ни кажеш твоите впечатления от българския клубен футбол, от представянето на Левски, може би. Ми така, миналата седмица се зарадва Левски с една победа, която беше много важна в момент, в който така се усети едно психологическо разклащане, ако мога да кажа това, което представихте вие медиите. Беше важно за отбора, беше важно за футболистите да, да направят един такъв успех, за да, да, да покажат, че наистина има потенциал този отбор. Сега става и по-трудната част, все пак да го затвърдат и така в тази трудна серия, която предстои на Левски, да, да успеят да, да натрупат максимален брой точки, за да, да влезат в борбата за титлата. За българския футбол, както съм казал, винаги резултатите са най-огледалният образ на това как се представя футбола. За съжаление, така и националният отбор показа така едно слабо ниво, мога да се израза и да, да бъда точен. Не, че подценявам отбора на Норвегия, все пак веднага след 3 или 4 дни той победи доста така стойностен противник, но ако искаме ние да се развиваме, такива отбори като Норвегия, които са на нашето ниво, трябва да, да полагаме усилия и да показва отбора, че желая да ги побеждава. Следиш ли в детайли това, което става на Герена? Детайли силно казано, следа българския футбол в детайли, да. Все пак той е част от живота ми. Хубави неща се случват от това, което разбирам. Да се надяваме, че ще продължават да се случват. Не трябва да се гледа с отрицателно мнение на всичките тези неща. Все пак това е един от най-известните клубове в България, който може да носи само слава за, за футболната част на България и да представлява България не само в, в България, а извън нея като футболни качества. Началото на сезона Левски започна с много юноши, сега всяка ситуацията е по-различна. Следиш ли те какво правят и каква оценка би им дала, ако искаш изобщо? Вижте, трябва да има търпение, трябва да... Аз така смятам, че е правилно да, да се изберат точните хора, които могат да помагат на отбора. Когато се направи този избор, трябва вече да се въоръжим и малко с търпение. Въпреки, че знаем в, така, в по-големите отбори в България, няма време за чакане, веднага се изискват резултати, но смятам, че юношите така се представиха на едно, да не казвам, средно, малко над средното ниво. Може да се желая още. Имаше така бумна еуфория относ, около няколко имена, което за мен така беше неправилно, защото още има какво да се желая, за да стават звезди. Така има една неприятна контузия на Боби Цонев, която ще го извади за дълго време от строя, да му пожелаем успех. Той знае, че сега е трудно, но за да се върне там, където е бил, трябва доста упорит труд и смятам, че всички са му го казали. Както се казва, какви са твоите бъдещи творчески планове? Какво планираш да правиш тук на седмица, свързано с футбола, разбира се? Това планове само в футбола не можеш да си правиш, трябва да имаш съмишленици и хора, които вярват в твоите качества, така че да, казах аз преди известно време, че имам желание отново да почна да се занимавам с футбол. Със сигурност така трябва да се преосмислят нещата. Трудно е, когато като професионален футболист прекратиш кариерата си и цял живот си живял по някакъв план или график. Сега трябва да преструктурираш всичко, но смятам, че вече така, ако мога да се окупитих и вече така съм си поставил няколко приоритета, които ще ги следвам за напред. Няма да ни разкриеш ли? Рано е още. Аз само ако ще изместя въпроса за ЦСКА, вечния съперник на Левски, виждаш ли какво се случва, мнението ти за всичките неволи на армейците? Вижте, да, лошото, казвате неволи, лошото е, че хора в миналото са направили така, че доста хора да страдат сега. Смятам, че това нещо, което се случи, трябваше доста отдавна да, да приключи. Смисъл такъв, много по-рано имаше сигнали, че ще се случат тези неща. Никой не обръщаше внимание. Опитваха се да изместят опорната точка в друга посока и в крайна сметка, рано или късно, всяко престъпление има наказание и това е неизбежно в една нормална държава. Това се случва.
доста компромиси се правиха и не трябва никой да се сърди за това на моя коментар, защото наистина доста компромиси се направиха, които се оказаха в крайна сметка, че са били неправилни. Студиото на Шампионска лига каза, че ще ходиш на мачове на Станимир Стилов на Астана. Има ли развитие по въпроса, кой мач си избра? Не, така най-удобен така и като коментар беше мача в Турция, който ще играят. Това ще се коментира допълнително. Така беше и малко през шега коментирано чрез SMS и да се надяваме, че си удържат на думата. И като казахме, заговорихме за Станимир Стоилов, Живко Миланов, бившият ти съотборник от този Dream Team на Мъри, се върна отново в Левски. Мнението ти за неговото завръщане и представяне? Това е едно успокоение, така и ме прави щастлив, че все пак наистина онзи отбор е имал много голяма класа. Живко мога да го поздравя, че се включи чудесно. От друга страна е много притеснително, че Десен Бек беше един от най-добрите на терена. Така и говорим за него, без да обиждам неговите качества, разбира се, но трябва да си направят равносметка всички ръководители и футболисти. Защо така футболисти, които са вече към края на кариерата си или са участвали доста дълго време извън България, се връщат без подготовка и са един от най-добрите. Значи нещо не е както трябва. Последно те видях на Тича, матча Левски, който победи с 1-0 Черно море, в приятелски разговор с Иво Тонев, който винаги те посочвал като може би най-добрия бъдещ спортен директор на Левски. Мислиш ли, че отново можеш да се завърнеш на Герена след време, по материал на трупа опит? Не трябва да се спекулират, само ще тръгнат допълнителни дразги в медиите. Бях във Варна, почивах там, имах възможността да отида на матча на Левски, когато имам възможност, с най-голямо удоволствие винаги отивам, независимо къде е. С Иво Тонев имаме чудесни отношения, винаги разговаряме на всякакви теми, не само на футбол. Казах, че за да се случат такива неща, трябва да има от две посоки желание. Ако някой след време оценява моите качества или вижда нещо в мен, може да винаги може да се случи, така че да не го отричаме или да го потвърждаваме.